властта, дадена ни от Бога, ти си спасен. Приеми Святия Дух. Приемам. Името ти е записано в книгата на живота и ангелите се радват за всеки кажещ се грешник. Благодаря ти, Отче, толкова се радвам, че Бог ме е приел. Братя, това е Христо Ботев от Калофер. Той засвидетелства публично своята вяра в Бога и предлагам да го приема в нашия комитет. Да, ще служа в името на народа. Чуйте това стихотворение, което написах. Озаглавил съм го в механата. Тежко, тежко, вино дайте. Пиян да забравя той, що глупци вие не знаете, позор ли е или слава. Да забравя край свой роден, бащина си мила стряха. И те, що в мен дух свободен, дух за борба завещаха. Да забравя род свой беден, гробът бащи, плачат майче, те, що залата на еден, грабят с благороден начин. Грабят от народът гладен, граби подро чурбаджия, с злато търговец жаден и поп с Божа литургия. Грабете го неразбрани, грабете го, той ви бърка. Скоро той не ще да стане, ние сме ситца с чаши в ръка. Пием, пеем буйни песни и зъбим се на тирана. Механите са нам тесни, крещим, хайде на Балкан. Има и още, но ще ви го прочита друг път. Много е силно това стихотворение, брате Христо. Братя, трябва да направим нещо за Отечеството. Ето тук сме записали колко пари сме събрали за народното дело. 1300 гроша сме събрали и от тях 500 сме дали за пушки и лямки, които ще ги доставят на Раковски в Сръбско. 300 гроша за барут и остават още 500 да купим саби и пищоли. Ще ударим тираните от Сръбско. Трещим, но щом изтрезнем, забравяме думи, клетви и немее и се смее пред народни свети жертви. А тиранинът върлува и безчести край наш роден, коли, беси, бие, псува и глуби народ породен. О, налейте, ще да пия, на душа ми да олегне, чувства трезви да убия, ръка мъжка да омекне. Васил или Игнатий, както беше църковното му име, прие да стане дякон, само защото получи обещание от Хаджи Василий, че ще го изпрати на учение в Русия. Времето минаваше и мога да разбера, че Чичо му няма намерение да изпълни обещанието си. Затова, като излизаше вечер да бъде една копа с Васил имаше един избор – да съхрани своето човешко достоинство. С игумена Хаджи Макарий се бяха разбрали да не напуска килията си в манастира и да си пише писмената работа. Но Васил често излизаше до тайната къща, където се намираше революционния комитет. Не мина много време и отец Макарий разбра за революционния комитет, който дякона беше създал в самият манастир. Той се съгласи с дякона, че монасите нито семейства, нито имоти имат. Повечето са посъбрани пари, без да ги използват, за да живеят както останалите хора. Така че той подпомагаше това народно дело. След срещата с Ботев, дякона се върна в манастира, отдаден на дълги молитви пред Бога. Междувременно Христо Ботев беше казал, че отива в Букурещ, където да води просветителска дейност. Копнежето на народното дело отчаяваха дякона все повече и повече, докато един ден реши да подстриже косата си и брадата си
изпрати на майка си в Карлово, след което съблече расото и реши да напусне манастира. Тъжно му беше, че правеше това, но беше решил твърдо. Чувстваше, че манастирският живот го задушава, а той мислеше за освобождението на България. Беше нощ, когато той тръгна. Реши да вземе коня на вуйча си, когато много пъти преди това той използваше да отиде в селото. Този път беше за последно. Решил беше да замине завинаги. Искаше да постъпи като доброволец в легията на Раковски и затова смело пое към Сърбия. Радостта, че е свободен, изпълваше сърцето на младия дякон. Навсякъде той виждаше развятия четнически байрак, пистолета, камата и Евангелието, символите, пред които се беше заклел да служи на родината. И това го изпълваше. По пътя, където виждаше да онеправдават сиромасите, той скачаше напред и се биеше с поробителите, които угнетяваха народа. Тежкият замах на мишцата му поваляше неприятеля и той вървеше напред, устремен към победата. Не, че мразеше властта или ненавиждаше султана, болно му беше за народа, как страда под игото на поробителя. Без да се бави, дяконът як на коня си и устремено се припуска към Сърбия. Искаше по-скоро да пристигне в легията на Раковски, затова избягваше да спира за продължително време. За да се убеди, че е пристигнал където трябва, Васил скришно се промъкна в легията. Ей, кой е там? Дигни ръцете, ще стрелям. Нали пред нас и да не си мръднал. Така дяконът се отзова в легията на Раковски, придружен от двама стражари. Раковски беше седнал в лагера и наблюдаваше тренировката на младите легионери. Този човек шпионираше лагера. Как ти е името, младежо? Васил Иванов Кумчев. Не изглеждаш като шпиони. Защо си дошъл? Някой ли те е изпратил? Дошъл съм в легията. Изглеждаш силен и смел. Добре дошъл тогава. Трябва обаче да видиш изпит, за да покажеш, че си достоен. Това е Хачидибитър. Това е един български смел войвода. Ето и неговия другар, Стефан Караджа. Това са двама смели и силни войводи. Ето и Цеко войвода и Филип Тотио. Все знатни български войводи. Ако прескочиш онзи ров, тогава ще те приема. Добре, ще го прескоча. Искам да служа на България. Васил се приближи, погледна дълбокия ров, засили се и го прескочи. Браво, Василе! Приет си! Така Васил бе приет в легията, нещо, което очакваше от дълго време. Представяше си как се бие с поробителите и това му даваше още по-голямо желание да тренира. Но Васил не забравяше вярата си в Бог и често се молеше. Това му помагаше в упражненията всеки ден. Свободата на България беше дълбоко в сърцето. Чиста и святна република, това искаше. Стиховете, които приятелят му Ботев му четеше в механата, често оживяваха в него, когато си спомняше за онези дни. Някои от четниците в легията бяха облекли турски униформи по време на тренировките. А Раковски наблюдаваше младият Васил и виждаше лъвската му сила, която Бог му беше дал, когато прескачаше изкопаните ровове. Скачаш като млад лъв, ще те наречем Васил Левски.